Студен е този свят, който е лъжлив и коварен. Затова, човече, ти, който да си, ела при Господа, защото ти носиш душа, тя си е твоя. Един ден ще застанеш пред Господа. Не дай да отлагаш. Днес приеми Господа и бъди щастлив в Него. Той те чака, протяга ти ръка. Приеми го. Приеми го.